Здравейте! Днес ще ви покажа как да направите кариера в мусобриколаж. Лесно е, дори за хора над 55 години. Здравейте! Аз съм Роза. Работя повече от 20 години тук, но имаме и колеги, които идват при нас след пенсионна възраст и се чувстват отлично. Обичам бриколаж, защото намирам тук всичко, което ми трябва. Работа е интересна, има какво да научите, а и има кой да ви научи. Предишен опит не е необходим. Заплащането е много добро, а най-хубавото е усещането, че си на мястото си. Така че не се страхувайте да опитате нещо ново. Отношението на фирмата е по-европейски, точни и коректни. Работното време е гъвкаво, остава време за децата и внуците. А защо да не ги доведете да работят при нас? Хем ще получите бонус, хем те ще попаднат в добра среда. Имаме цели семейства, които работят тук, което пък прави работната среда човешка. Това, което е най-ценно за мен е бриколаж, сигурността на голямата компания и отношението е като в малкия семейен бизнес. Това, което ми харесва в бриколаж е, че може да се пазарува с стъпка. Така наскоро се възползвах и си закупих климатик. Заповядайте!